България ще въведе еврото от 1 януари 2026 година и всички трябва да бъдем подготвени за това. Официалният валутен курс е 1.95583 лева за 1 евро. Това видео е предназначено за фирмите, търговците, които през различните етапи на въвеждане на еврото имат различни задължения. Първия етап, това е етапът на двойно обозначаване на цените. Това е и последният етап. То е от 8 август 2025 година до 8 август 2026 година. През този етап трябва да се спазва математическото правило, свързано с закръгляването на третия знак. Т.е. третия знак, ако е до 5, по-малък от 5, втория знак не се променя, а ако е равен или по-голям, втория знак се закръглява нагоре. Това правило не важи за заплатите. Там винаги, когато третия знак е различен от 0, се закръглява нагоре. Заплатите имат и друго изключение. В самите ведомости се записва само една валута, т.е. до 31 декември се изписва единствено ведомостта в лева, от 1 януари единствено в евро. Същото изключение важи и за фактурите, които също се изписват задължително в една валута. Естествено, по желание търговците могат да изписват във фактурата и двете валути. Нашето видео е насочено към разясняване на контролните проверки, които ще извършват органите на приходите и Комисията за защита на потребителите. Разбира се, освен на проверката на правилното обозначаване на цените през периода на двойно обозначение, контролните органи ще направят и друга проверка, свързана с касовия апарат, касовите наличности, документите с сервизната фирма. Искам само да предупредя, че дори малки разминавания на реалните касови наличности и наличностите по касов апарат се санкционират сериозно. Също така ще установят лицензи, разрешения, ако имате такива стоки, собствеността на обекта, ще установят броя на заетите лица и дали се спазва осигурителното законодателство, т.е. дали са назначени, произхода на стоките, количеството на активите. Разбира се, вие трябва да отговаряте коректно, навременно на исканията на инспекторите, да съдействате, но имате и право и трябва задължително да искате копия от заповедта за проверка, да съхранявате всички документи, кореспонденция, протоколи, да не подписвате документи, които не разбирате, поискайте разяснения какво точно ви искат, ви дават да подпишете, те ще ви направят разяснението. Разбира се, органите на приходите ще се легитимират, но кога точно те ще преценят в зависимост от методите, по които извършват проверката. Периодът от януари месец, през който ще бъдат законно платежно средство и двете валути, т.е. периода на двойно обращение, е най-проблемният, по мое мнение, защото за търговците, защото те трябва да поддържат две каси и имат задължение да връщат винаги в евробанкноти. Единствено, ако нямат еврови банкноти, могат по изключение да върнат в лева, но рестото трябва да бъде или само в евро, или само в лева. Т.е. търговците нямат право на смесено връщане на рестото. Това ограничение не важи за
потребителите. Допустимо е клиент да направи смесено плащане, но търговеца може да откаже и следва на видно място на обекта да бъде поставено уведомление дали приема или не приема смесени разплащания. Разбира се, банките предварително, още през 25-та година, ще предоставят на търговците по тяхно искане начални пакети, стартови пакети с евробанкноти, които търговците могат да се закупят. В друго видео ние показваме самите евробанкноти и съответно какви са елементите на тяхната защита, по които ние по-лесно и безпроблемно да можем да се ориентираме. Благодаря ви!